Михаил Якимов! Тези хора са Михаил Якимов. И сега един мой приятел ще прави нещо. Силям, че той преди да направи нещо, просто компютъра много се бъгна. И заради това ще му щупа всичко, което е направил. И сега ти почвай. Салата. Добре, почвай. Добре, аз първо ще ти направя един пример лодка. Той няма да е кораб. 2, 3, 4. Едно, 2, 3. Ето ти един пример. 1, 2, 3. О, 1, 2, 3. Ма ти го чупиш. Без кофта, бе! Анко му. Нещо ми се бъгва. Това е създадено за Windows 8. Бата лодка. Лодка, която ти ще се опиташ да направиш. Ти примера, докато снимам, ти го примера. Я го оставя, аз си го довърша. Не го чупи. Не, аз няма да чупя нищо. Ето, аз съм като Фини Джейк. Пяу, пяу. Пепи, пяу. Съжалявам, бе. Това нещо направо ме по-бър. Не мога да изтанцувам тука. Какво стана? Аз ще ти сложа 4 факли и ти се опитай да го копираш. Ето това. И добре, остави го, аз ще го... Изчакай, бе! Аз си го да оправя, дай. Абе! Аз сега ще ти направя едно, така. Ще щупа тези. И копирай това. Поне е по-светло. Ако искаш, ще го довърши. Да, ще го довърша. Ще го довършиш или ще направиш нов код? Не, ще го довърша. Окей, довърши го. Дам. Ей, това се взимат неща. Добре. Какво ще вземеш? Това. Както? Не. Добре, сега пак е тук да махаме. И взимай. Вземи отровата! Вземи отровата! Това отрова, бе. О, не! Цъкна. Не. Това отрова, бе. Това е за да виждаш по-добре от тази. Сега. 4 е работната маса. Добре, значи сега. Тук е така. Ще си го направим като таванче. Фак. Аз го направих. Това е цъкане на това. Това е вода! Така. Сега. 4. Това е вода. Така. Сега. И така. Ще направим. По 2. Тук 2. И тук има. И тук 2. Сега ще направим така. Отиваме на малко, така, да видим какво има. Релсички. Къде сте, бе?
Да, добре. Значи, така. Сега, ето ги релсите. Да, класти релси. Виж, ето ще направим с влак под водата. Къде отидеха тебе? Нали ти кажа, че ще правиш лодка? И да, и от нея ще е такова. Няма да правиш нищо друго. Лодка си е лодка. Ясно? Ясно. Ето е лодка. Що не сложиш пещ? Това пеш бе. Пещ, каква пещ? Ей тази пещ. Аз ще си го направя просто. Зарежи. Ако има по-красиво от моето, ако ти си направил по-красиво от моето, не знам. Motherfucker. What the fuck? Motherfuck бе. What the fuck? Добре, дай. Ей! Остави ме бе! Ако има по-красиво от моето... Не, има по-красиво от моето. Просто вие не сте видели моето. What the fuck? Кука хала. What the fuck? Това е от мен. Не е от теб. Довиждане. За теб е довиждане. Приятни срещи. Да, за него. Ама сега аз работя. А ти щеш да правиш влак. Ти лут ли си бе? Не, нормален съм си. Да бе, нормален. Не го вярвам. Да ти го докажа. Да. Къде си безаредно? Безаредното за това бе. Не знам. И това е най-красивата къща, която той направи. Това е моя приятел Млъкни бе. Мишо! Мишо Якимов на 9 години в 3-ти клас. И знае перфектно английски. А ти пък въобще знаеш ли английски? Не искам да го знам. Как е бебе на английски, поне едно елементарно? Бейби. А как е бебето на английски? Бейбис. Грешка. Бейби. Бейби. Пуло. Гледайте колко е тъп. тъп. Как е Мишо бебето? Майкъл Бейби. Кой е по-умен? Не говорих по-английски. Кой е това бе? Ти бе. Абе, ти си бе. Сега тук малко ще караме едно БМВ-нце. Малко да му стопиме лагерите. Това беше от нас. Довиждане. Да бе, До от нови теб бе. срещи. Това беше от теб. Довиждане за нас. Не, печката ми. Не, дървото ми. Чуйте нашата игра. Ту-ту-ту-ту. Получих само 7 цента. Не, какво е това бе? Бахта работа. Ние ме нитро, братле. Той си играе някакви игри с колички и птички. Да се по-забързат, ма. Кой играе вече игри с коли? И е на 12 години. Ми да, що не. Защото си тъп, има играят игрички с колички само на тези, които са на 30. Птички, сокче. Аз го измислих това, никой друг не го е мислил преди. Птичка. Не! Стой!
Ма не мерите бобрици. Извиня. Това е много. Пусни парното, бе. Как бе? Пусни го, че. Студен си ти бе, с тези тъпи игри бе. С малко газун. Чун. Аре бе, брат ми. Аре бе, газарът ми. Туп, така, путака. Ей, Путко, какво говориш путака, матка, шатка, патка? Ама не знаеш, че това си влезе в YouTube, ей. Ко бе? Да, знам, че ми слезе. Чуто, просто ти говориш такива простоти, бе. Да ми аз да съм виновен, за да ти толкова тъп. Кой това бе? Ти пускаш Cartoon Network ли бе? Не, ти си го пуснал. Оф, не съм го пуснал, аз да не съм бебе. Да, бе. Най-голямото бебе ви представяме. Ти си едно бебе, да срамим се, ти ще бъдеш в YouTube. Аз. Кой? Войно? Ти ще бъдеш, твой си е клипа, не може. Това е, нали ти още ще да правиш? Да си го направи. Бе, колко си бе? Никой не го знае, ама си колко. Ба, тая лодка ти я направи като замък. Замък си ти бе. Тая лодка той я направи направо като къща, а не лодка. Не, е просто обзаведена всичко. Как ти? Сложи и баня направо и готово. Баня си ти бе. Банчо. Газанчо. Таратанчо. Маймунчо. Допунчо. Бебехънчо. Лайнунчо. Та. GT Racing car. И Акимо. Force, ще те се... Чуйте, хора, най-добрата игра. С война. Мишо, по-добре иди е там, че това пак ще загрее и ще изключи. Да, дигни го. Не, няма. Добре. Ще загрее. Чао, това беше от мен. Аре, по-бързо. Аре.